Сатиричният театър Алеко Константинов започва новият театрален сезон с две премиерни постановки – Буржуата Благородник и Креват за двама. Двете премиери стартират на една и съща дата – днес, на различни сцени. Наши гости днес в студиото са Стела Ганчева и Явор Борисов, актьори от Креват за двама. Здравейте! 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 Здравейте. Първо, Креват за двама се казва постановката, ама не сте само двама на сцената, четири ги приборих. Какво се случва и какво ще видим, разкажете малко така предпремиерно. Да започнем с дамата, разбира се. Да, разбира се. Да не ни бият нас. Бъдете с дамата, започваме. Да, четирима сме на сцената. Пиесата подвежда така, като една ситуационна чисто комедия, но в развитието на сюжета се откриват много по-дълбоки въпроси. И накратко става едно объркване. Две двойки се събират навръх Коледа. И се разбира, че не са се срещнали точно за това, за което си мислим, че са. И до тук само ще кажа, защото по-натам става по-така. Трябва да оставим естествено да бъде интересно на зрителите, но докажем другите актьори, двама с които сте на сцената, Александър Сърчаджиева и Николай Луканов. Как си партнирате заедно, господин Борисов? Много лошо. Защо? Не знам що. Не слушат ли? Не, супер си партнираме. Разбира се, Александра и аз сме вече много години в театъра заедно и много сме играли заедно, пък Ники Луканов и Стела са от един клас. Пък аз съм също към тяхното котило, защото сме при един преподавател завършили. Нищо случайно няма в тази постановка. Нищо случайно. Всичко е било, цялата човешка история се свела, за да дойде този спектакъл. Въпросът е като мине, какво ще правим. Така че готино, разбираме се, приятно, ние на един език говорим. Атмосферата беше приятна, наистина. Наистина, защото ще ми се да избягам от клишето. Винаги колегите, като отидем по студията, се говорим колко е било хубаво, колко е вдъхновяващ процеса, как приятно кажете било. Кажете нещо лошо тогава. Сега първа падаме за финала. Да, за да се депресира публиката, зрителя и да не ни гледа повече никога. Да, случая наистина беше много готино, за което е виновен, нали, и господин режисьора. Да. Точно така. Да. Това е главната роля. За образите, трудно ли ги изградихте, някакви така забавни моменти от репетициите, някой да си забрави репликите с тела, да кажеш, ама не, това беше другата сцена, бързаш, избързваш и така нататък. А то винаги има такива моменти, иначе колкото до образите, аз за себе си мога да кажа, че това беше много адски различно от мен, Елизабет, която играе. Да, вие сте в ролята на Елизабет, вие в ролята на Лео. Аз не съм. Слава Богу, че, нали? Да. Може да ги обърнем за другия сезон, да ги смените, че е интересни сигурно. Че прекъснахме с тела. Не, нищо. Да, така да е, това тръгна да казвам, че тя е изключително различна от мен, много далеч от моята природа човешка и ми беше много трудно, но с помощта на господин режисьора, Непелин Сърменов, мисля, че се получиха приятни неща. С Лео имахте ли проблеми тогава, да питам аз? С Лео не, с Явор имам проблеми. Не, вчера го казах на едни ваши колеги, това е такава роля от тея, роля подарък, нали? Адски благодарна и смешна и интересна, любопитна. Естествено, полагат се усилия, няма как да иначе, но да, благодаря на Калин за това, че ми даде тази роля, защото е приятно. Кара ли се много той? Много ли е взискателен към вас на сцената или? Еми, толкова, колкото е необходимо. Колкото трябва, да. Естествено. И неговата работа не е лесна, още е деликатна, защото и директор, и режисьор, и отговаря за хиляди неща, не иска да си превишава правомощията, като е в ролята на режисьор. И тук та тънка граница да спазваме къде сме приятел, къде ни е директор, къде ни е режисьор. Но пък ви разбирате като актьори, ви разбирате. Естествено, това е много важен момент. Българският театър до голяма степен, казвам го от мое мнение, не ангажирам никого другого, страда от липса на режисьори. Не казвам, че няма, но някакси беше скъсана пъпната връв, нали, и това голямото поколение на Леон Даниел, Вили Цанков, така нататък, нали, да не говоря, Методи Андонов, някакси се прекъсна и страдаме от липса на режисьори, така че... И сега повече актьори, отколкото режисьори. Ами да, нормално е. Това е някакси природата си намира пътя. Като споменахме преди малко забавните моменти на сцената, като имате такъв забавен момент или някакъв гаф, имате ли гафове на сцената? Не, никога. Никога, абсолютно никога. Той ние така лапо си не правим. Не си забравям текста, не си закъснявам никога. И тогава какво се случва, като не си забравяте текста? Тогава става интересно. Кой подава, кой помага в тези ситуации? Предполагам колегите ви, но... Да, да. Не,
много е трудно да не се размиваме на моменти, защото специално в това представление, нали, зрителите ще до вечера, ще видят. Първите. Да, има едно радио, което се включва абсолютно на живо и ние никога не знаем какво ще тръгне в момента. Това радио, да. Тук Ники Луканов е най-съвестен от нас. Тримата, от нас четиримата, другите трима, Стела, Александра и аз сме. Много ни е слаб ангела хранител и цъфваме веднага. Това е най-тъпото и най-сладкото на такива неща, че това обикновено е някакъв вътрешно ведомство и хумор, който публиката не разбира нищо. Едни идиоти седят и се хилят и не могат да продължат. Жалка история. Но се събирате в крайна сметка и продължавате. Събира се, да. Събира се. Но това са сладките неща. Ние за това ви питаме за тези моменти, защото те са тези, които остават и по някой път и не толкова, както вие казахте, разбираеми за зрителите, но пък за вас са най-хубавите моменти, защото има едно особено удовлетворение. Правят нещата живи и изключителни. Нали? Това като старите рок-музиканти, като свърши, това си чупи китарата. Нали? Не, защото никога повече тази китара няма да свириш. Било е единствено. Та девалвирала българска дума уникално. Нали? Чупите ли нещо на сцената? Не, не чупим нищо, освен душите си. Искам да кажа, зрителя се радва, защото знае, че никога това няма да се повтори. По този начин. Нали? И така. Това е най-хубавото на живото изкуство. Нов сезон започвате. Колко хубаво е за актьорите, новите сезони, нови постановка, една подготовка за нещо ново и нови предизвикателства. Ето, новия сезон започва днес и то с две премиери. Mm-hmm. Колко е хубаво за театъра това да има нов сезон, който ти каже, трябва да направим нещо ново, да изненадаме хората. Защото много лесно да повторите репертуара от миналата година, обаче... Винаги си е вълнение и трябва, и той и за актьорите, и за състава, и за публиката си е желателно това да се случва, да има да излиза нещо ново. А колко трудно е изграждането на една изцяло нова постановка от самото начало до самия край на постановката? Вижте, нашия театър, извиня, Стел. Не. Нашия театър, мисля, че е един от, ако не най- активно работещия театър. Миналата година, ако не се лъжи, имаме 14 нови заглавия. 14? Да, ние работим на 3 сцени, нали? Имаме и този лукс, но... Тоест, ние сме свикнали на този здрав ритъм и общо взето всеки нов сезон се открива с ново представление. Това е най-логичното всъщност, да, тоест, да привлечете зрителите. Свикнали сме на това, но този празник, който ще бъде днес, аз съм, това е мой 18-ти сезон в сатирата. За добро или за лошо. За първи път две премиери в един ден. Това е празник за театъра. Колко пъти сте случили? Зрителите, които обичат театър, как да се разкъсат на двете премиери? Как да отидат и на двете? Ще имат възможност да гледат и едната и другата, само че в различни дни да. След това, да. Нали? Не, ние ще ги задължим да ги гледат и двете едновременно. И за да те да не се разкарват, ние ще се въртим актьорите от голяма и от малка сцена. Се въртим, който каквото разбрал. Да, обаче вие отидете в другата постановка, без да знаете и си играете вашето. Разбира се. Да, до година и на третата сцена. Да. Кажете вас какво ви направи актьори. Ето, ви казвате, 18 сезона имате. Да. Кое е голямото предизвикателство? Голямото предизвикателство и някак си не е ли еднотипно, въпреки че образите са различни, излизате и играете на сцената. Той за нас важи да излизаме, четем си тук и задаваме въпросите, но все пак. Милейди, кажете. Какво? Защо? Защо съм станала актриса ли? И кое е различното, кое е специфичното? Ами... Защо съм станала? Най-трудният въпрос е това, нали? Исках да стана и станах. Ами, кое е различното? Различното е, че ние, нашата професия ни дава възможността да живеем много други животи, освен нашия. И това е най-хубавото, според мен. Как се предизвиквате ежедневно? Как не си губите любопитството към тази професия? Аз не разбирам точно какво значи предизвикване и предизвикателство. Аз тоест гледам... нещо не, ново, по принцип което... говоря, защото тази дума също така доста напреда. Влезме, всички сме вдъхновени, предизвикани и приключени участваме. Аз явно не. Ти не да. Си предизвикан. Аз си обичам професията. И това е достатъчно. И съм благодарен на съдбата, на Господ или на който и да е на провидението, че имам шанса да работя. И според мен това е част от професионализма. Нали? Всеки ден да отидеш да си свършиш работата. И когато си обичаш професията, това е прекрасно. А по линия на това, което каза Стела, аз искам да върна малко разговора за нашия спектакъл, който до вечера ще има премиера. За животите, които живеем. Да, и е много хубаво, защото точно в нашия текст, в Креват за двама тотално бедствие, се
засяга темата за какъв живот живеем и как го живеем с човека от среща. Кого слагаме пред, отпред. Това е много важно. Как да. Ние не моделираме ли човека и не го ли рисуваме по някакъв начин, по който не искаме той да изглежда, той е съвсем друг човек. Нашите очаквания вземат някакси фронта, предното място и тук вече идва разминаване. И колко опасно е да се опитаме да променим другия, за да ни се хареса и да го направим така, какъвто ние го искаме, не така, какъвто той е. Или да поставяме нуждите на другия човек пред своите собствени. Това пък доколко е правилно. Тази нашата пиеса, за която сме тук, да говорим, поставя точно тия въпроси. Точно да, и ще намерим важни отговорите, най-вероятно тази вечер. Отговорите. Всеки сам, може би, ще си. Какво искате да кажете? Финално да ни кажете за това, което се говорим, понеже много сериозно, доколко може през езика на изкуството, на театъра, на сатирата и на надсмешката да си кажем важните и сериозните неща, защото някой път, както се казва, да си, нали, да си кажем етапа, за да си кажем истината. Изцяло може да кажем всичко. Нали? Това е най-голямата сила на изкуството. Може да кажем всичко, т.е. да изразим нашата гледна точка. Какво, кой, как ще го разбере и как ще го тълкува, това е друг въпрос. Нали? Както казал Гьоте, човек вижда това, което е в сърцето му. Или виждаш колкото знаеш. Но ние можем да кажем всичко и това е прекрасното. Както казва Чехов, казах и си облегчих душата. Не е малко, нали? Не, никак малко. Така че да кажем отново на нашите зрители, тази вечер Креват за двама, 19:30, сатиричен театър. Да. Голяма сцена. Следващата дата е 8 така. И 23 октомври и за ноември. 1 и 19 ноември. Няма спирка. Добре дошли са вашите зрители. Да. Пожелаваме успех много на новия театрален сезон и на постановката. Благодарим ви, че бяхте при нас. И ние благодарим.